И здравейте! Днес ще играем Mini Games. И така, значи, пиши Word Mini Games. Окей. Напиши Word Jump. На Jump ще играме. Да. Значи, извинете, но няма как да играме. Добре, няма как да играме на Mini Games, защото... Елабе. Защото, както видяхте, няма Word Jump, ние не искаме да играме тук в този сервер. Така. Ти къде си? За тебе, мотни са. Човек, тук трябва да внимаваш, защото се блъскаме. Няма да влизаме един в друг. Помниш ли? Да, чак. Давай. Лили, тук е лед, бе, бате. Знам. Паднах. И аз. Аре в друг. Jump. Ето тук. Това е хора гадното на 1.9.2, че трябва да се изчаквате винаги, както каза Голбак, трябва да се изчаквате, защото има гадни последствия. Ако ще стигнем надалече. Добре, напиши пак Word Jump, но ще върне горе. Да, бе. Съветът мен е от гол. Съветът мен е от Голбак. Чай, много ми е лагва, аз тук не виждам къде играя, какво пара. Лили! Чакай. Аре, бе, тук не мога да скоча. Нормално, професионалист, никой не мога да се Чек точно над теб съм. Къде бе? Ето ме, над тебе. Ти качи ли се? Не. Доста е стресиращо, нали? Мале. Трябва да скачиш догоре. Що? Защото после има джъмп. Ти качи ли се? Да, и трябва да се връщам. Леле. Падна ли? Да. Аз не съм паднал. Добре. Ето ме. Пак. Чакай го. Чей. Не се връщи. Ела. Не се връщи, ела тука. Чакай малко. Що го фърляш, бе? Що не ми трябва? Броня имаше. И? Ела тук. Ето най-после храна. Виж. Супер. Чойтваме това паркура. Мисъл? Чойтваме го. Един вид. Ти тук на спринт ли ги мина? Не. Скачвам си. Стига бе, как паднах. Ти пъщеш да се таковаш, нали? Да се махнеш. Мотни са. Не, човек, тъкмо на последното бях. Нищо, ела тук. И аз паднах, брат. Тари. Човек, точно на последното да скочи ми ладна. Пай се, бе. Тук е опасно. Що ме изчака? На спринт, давай пред мене. Това май най-якото сървърче, което сме играли. Пламене! Какво бе? Пак ли ме бутна? Не, аз докато дойда до тебе. Трябва да нямам прав. Напиши Kid, сега ще кажа какво. Kid the Gaming.
Батикита. Кога... Мина го! Да, бе. Бойна лама. Силна лама. В смисъл? Тарара, татарата, Яко тарара, е. татарата, тарара, тататата, Какво ти се тарара, пее? тататата, тарара, тататата, Ай, кажи. тарара, тататата, Малко. тарара, тататата. Чакай малко. Има титка тук. Значи братва, която се казва силна лама, Sharpness 5, Efficiency 5, Smite 5, Bane of Support 4, Breaking 3, Fortune 5, Character 2. Бате, това хареца, че глави, нали? Да, и бойна лама, някаква листовка. Със всеки ли има като го мине? Мисля, че да. И Дай те някаква... памплете. Не, ти си го минаваш, аз как го мина? Има Knockback 3 на някакво лище. Има много трудно, което ме дразни. Не мога да скочи, трябва ми ститка, освен да се взема. Тя няма да ми помогне. О, мина го! Но не паркура. Ето ме, идвам. Чакай, че тук е опасно, нали? Аз това го минах на спринт. Това? Да, прескачам през едно. Ма ти не го прави, защото ще си А тук сега? Давай, на спринт. Да, ти ги ограби, нали? Човек, тук преди малко имаше 3. Аз ги взех. Взели ги? И ти ли същите имаш? Да, какво имаш? Брадва, Едно листче, knockback 3. да, бойна брадва. Рипа и голямата силна лама. Брадвата. Да. Айде сега да ходим на следващия. Дай, напиши пак Warp Jump, за да те върна. Ама в кой от всичките? Чакай. Идваш ли? Ето. Никакъв. Май. Чакай, бе, що не ме предупреди, бе? Като паднеш... Я го бут. Ле, бах ти. Чек пишеш Warp Jump. Ти трудният джъмп. Нали? Май би искат поушен. Бутна ли го, да, бе? Човек, това наш как ме избута. Батаре е за поушен, искаш. Не ни трябва. Дай без. Трябва ни. Не ни трябва. Трябва ни лапшоп. Ние не сме играли в това. Виж шопа къв е, не ти ли е познат? Да. Къде си? Глава! Взех глава! Не! Някакъв Алекс мята неща! Взех празешката глава! Какво? Чек, аз си ловя риба. Погледни, ела, виж каква пушенка имам. Това е за нищо, гледай са. Това е готино, нали? За какво е? Чакай. Дани, да. Игра на Майнкрафт с един френд. На Майнкрафт? Кажи му, че играеш с На Shadowhead. серва. Кажи му, че аз съм Shadowhead. Не, бе! На компютъра, тъп ли си? Казвай. Какво? Ей. Ела на Warp Jump. Чуй ме, Любомире. Ми шаре, че тук снимаме клип, чао. Извинете, не знам. Тапа нарисването. Да ми кажат как са му преинсталирали телефона. Върно ли, бе? Също? То толкова просто. Нали ми вика, че има 4 гигабайта свободно. Аз си идвам на зимното. Чакай, ти там ли си, бе? Да. Виж, ми логи тук, лабата. Защо ми лади така, бе? Ако трябва Защото ти е по-слаба, защото ти е по-слаб компа. Си забрави ли? Как ми е по-слаб? Не така. Картата ли?
Не бе, самия компютър. Това не е моя. На баба ти, както и да е. Той е по-силен. Какво бе? Какво ми е? Аре. Бате... Също... Абе, наши баща ми... пита го колко му е рама на компа. И? Първи. Мина го без полшенка. Кое? Как бе? С колко засилка оттам? Мръдни. Не! Лагна ми! Дай тъпа. Чакай малко. При слияните. Не! Падна ли? Падна. Не може през ляните. Може. Не може. Разбра ли как да го минава, брат? Мина ли го? Не. И аз. Това един път двата май си носим късмет. Ела на това, ела на... Зимни. на етолет. Това е зимни. Как лагна, бе. Моите камъни ще ми правиш точно са това. Как можа да свири? Нещо ми лагва. Нещо как ми лагва. На мене все едно не ми лагва. Аре, на трудния джам да се пробваме, бе. Не. То? Ела да се виждаш после на клипа. Аре, ела тук правим последен джъмп, кой падне и спирам това, защото е 11 минути. Аз паднах. Добре, стой така. Чакайме някъде да видим накрая да си снимаме двамата. Добре, ела е тук да направим последно това, нали, до края. Кое? Ела е тук просто. Да стани на ета блокче. На ета. Това? Ета. И сега гледай на там. Опа. Сев, Велис, кое беше? F1. И? Не бе, човек, бе. F1 и F5 да гледаш нагоре. Аре, бе. F1. Така. И това беше от нас. Довиждане.